Добре дошли на празника на наргиците. Скъпи жители, уважаеми гости, както чухте, празника се празнува за поредна пета година. Хубавото е това, че селото наследи още един хубав празник. Сами виждате всички, настроението е на ниво. Имат хора постоянно. Интересува се от този празник, интересува се много и медиите. Днес ще участват наша местна танцова група и певческа група, които се доказаха във времето, не само в общината, с техните песни, с техните ръководители. Така че пожелавам на всички вас и на тях весело прекарване и още веднъж честит празник. Бъдете живи и здрави!